Здравейте! В днешното видео ще разгледаме как се прави проект подово отопление с новия Fine Havac 24. За целта съм си подготвил архитектурна подложка, на която предварително съм изчислил топлинните загуби и охладителните товари. Първата стъпка е да включим бутона генериране на чертеж. Показва се менюто система за подово отопление. Да разгледаме настройките в това меню. Първо е типа на серпентината. Тя може да бъде охлюв или мелиандър. Отдолу може да настроим дали е с ляво или с дясно въртене. Тук вдясно виждаме настройки за разстояние от стените, както и за разстояние между тръбопроводите, така наречената стъпка, както и радиус на кривина или така наречения радиус на закръгление. Тук трябва да запомним, че тези разстояния се пишат в метри. Следващата настройка е използване. Имаме три опции. Зона за присъствие на хора, бани и зона с увеличено топлинно натоварване. Отдолу са коефициенти. Топлинно съпротивление на пода нагоре и топлопреминаване на пода надолу. От тук може да избираме различни опции, най-вдясно бутоните. Следващата ни стъпка е да изчертаем самите серпентини. Аз препоръчвам винаги да се започва от зона на загубите. Маркираме текста на помещението и виждаме, че цялата серпентина е 163 метра, което е повече отколкото е необходимо. Най-много трябва да ни бъде 120 метра. Добре е да бъде и малко по-малко. Затова трябва да разделим помещението на две равни части. И използваме опцията многоъгълник. Да разделим помещението с тази функция на две. Изчертаваме по ръбовете. След като сме затворили този многоъгълник, десен бутон и виждаме, че дължината на половината помещение е 79 метра, което е в рамките на допустимото. Тук може да видим, като променяме разстоянието между тръбопроводите или стъпката, така наречената стъпка, да видим колко тръба в реално време влиза. Следващото, което трябва да направим, е точка на вход и на изход. Ние можем да поставяме тези точки за вход и изход навсякъде, където на нас е необходимо. В моя случай най-доброто решение е да бъдат поставени в този ъгъл. Натискаме ОК и първата ни серпентина е изчертана. Сега да изчертаем и втората серпентина. Отиваме на генериране на чертеж, многоъгълник и по същия начин изчертаваме по ръба на стените многоъгълник. След като го затворим, десен бутон и виждаме всичките параметри наново. Нека тук да сложим примерно меандър тип серпентина. ОК. Сега да му сложим и точки на вход и изход. Примерно да бъдат тук и тук. Отново ОК. И нашите две серпентини за хола са изчертани.
Следващото, което трябва да направим е да разположим фасонните части в котелното помещение. Отиваме на фасонни части, колектор двойка, понеже имаме 2 извода и 2 серпентини. Разполагаме го в това помещение, копираме и фасонните части, които са ни необходими, са готови. Следващата стъпка ни е да свържем колекторите с серпентините. Тук трябва да запомним, че винаги трябва да работим с циркулационна тръба. Натискаме бутона циркулационна тръба. И изчертаваме. Сега е необходимо да натиснем десен бутон, да окажем каква е тръбата, в нашия случай ще бъде подаваща и ОК. След това свързваме тръбата с изводите на колектора. Наново оказваме тръбата подаваща. И първата ни тръба е свързана. Правим същото за втората серпентина. Подаващите ни тръби са готови. Да свържем и отвеждащите тръби. Връщаща. ОК. И виждаме как тя излиза с друг цвят. Десен бутон. Оказваме връщаща тръба. ОК. Да свържем и последната тръба. Вече сме свързали серпентините с колектора. Сега да изградим и последната част на инсталацията. Отиваме на захранваща тръба. Малък хоризонтален участък. Следващото е, че трябва да направим задължително един вертикален участък. Като винаги трябва да работим тук с подаваща вертикална тръба. Маркираме края на хоризонталния участък, задаваме начална точка, задаваме и крайна точка на вертикалния участък и сме изградили този хоризонтален, а той е вертикален участък. Също ще направим и за връщащата тръба. Малък хоризонтален участък, задължителния връщаща вертикална тръба. И последното, което трябва да направим е лек, малък хоризонтален участък на връщащата и на подаващата тръба.
и да завършим нашата инсталация с начална точка на подаване и с начална точка на връщане. Следващата стъпка е да проверим дали сме работили правилно. Натискаме бутона разпознаване на мрежата. В командния ред виждаме, че се появяват 4 символа, 14 тръби, 10 съединения. Програмата ни казва, че сме работили правилно.